Коликата! Кака ти е тук? Да не забравяш кой е по-големия. Ама все пак днес порастваш с една година, така че честит рожден ден. Пожелавам ти много здраве, много щастие, много късмет, много да те обичат, много да обичаш, лични успехи, професионални успехи и ти пожелавам също така да постигнеш поне една голяма мечта тази година, да имаш какво да се похвалиш, освен това, че взе книжка и освен с книжката ти пожелавам да ще използвам момента всъщност да ти пожелая да бъдеш един добър шофьор, да надминеш кака си, да не караш толкова бързо, да нямаш никакви пета-пета и с колата да пропътуваш доста големи разстояния и то все по-хубави поводи. И ти пожелавам всъщност днеска да си изкараш много добре, много те обичам. Моят подарък вече пътува към тебе, надявам се. Пожелавам ти да получиш още по-големи дори от моя. Избирала съм го с много желание, с много любов и се надявам да ти хареса. Съжалявам, че не съм там, но ти изпращам много положителни емоции от тук. Много те обичам.